започва вече тук е като някаква алпийска история. Отиде, свърши. Това са последните. Всеки миг ще се срине този покрив и ще приключи вече. Поне като покрива. Те изчезнат ли покривите, изчезва и всичко. Аз ето викам, махнали се комина, вече фабриката няма да е същата без комина. Едно цъфтящо предприятие. Това е най-голямата книжно-мукавена фабрика на Балканите. Най-качествената хартия. Тая фабрика е давала хляба на хиляди хора и от цяла Европа са идвали. Тази фабрика оцелява при 4 войни. Значи Балканската при нас е освободителна война. След това между 13-та година. Първа световна война 14-та до 18-та. След това Втора световна война. И никой не си е позволил да го пипне. Сега всичко загина. При кое? При демокрацията. Дори комунистите не си позволиха. Дори те направиха разширение. Но сега тези, това, което го направиха, нали, просто това са всичките са... Те заслужават, не знам какво да ги направи човек, но наистина го направи, защото те са вече твърди богати. Това е положението. Знам тук какво беше, нали? Сега какво е. Ние всички имаме някаква такава сантиментална история. И знаете, най-интересното е, че ние всички казваме нашата фабрика. Тук сме раждани и ние имаме като собствена, защото всичко ние го дължиме на тая фабрика. Това е някакъв феномен, това е уникално селище. Това е, може би, едно патриархално село. Баща ни не четеше приказки вечер. А в повечето случаи ни разказваше как са работили при Балабанов. Нали, какви условия, какъв културен, какъв духовен живот. Цялата фабрика е на 7 декара и половина, а жилищната площ е 5 декара и половина. За всички членове на семействата лечението е безплатно, като има и родилно отделение. Това е детската градина. Имало е еленчета, нали, с стенопис, с занимална. Учителките са били с цензове, нали. 1 май се чества празника на труда. До Кочерино се отиват и се пишат 2 надници за това, че си дошъл на манифестацията. Той е съвсем официално. Балабанов е давал банкет. На 4 семейства се полага 1 агне или 1 прасе с 5 литра вино. Сега всичко се унищожи. Да създадеш такива условия за труд на работника и за живеене, че да бъде той и неговото семейство щастливи, доволни и да ти влиза на следващия ден работоспособен в предприятието или в цеха или в канцеларията. Моята идея, знаете ли каква е сега? Снимките, които имам за всеки един цех, искам да ги направя на винил и както е развалината и да сложа, както едно време е било. И като идват хора, нали, просто да се втрещат и да кажат, какви за тези бандити, какво са направили, какво е било и какво са си било. Те е кокошкари, бе. Направили са някаква сграда в София, нещо. Забогатели се, а съсипаха помика тук на цял един регион. След реституцията така скълъпват делото, както се казва, че в един момент доказва, че Балабанови абсолютно нищо нямат. Тази фабрика е нерентабилна, много е скъп тока, суровините, нали, изрязаха. Всичко се продаде за Гърция, всичко замина на вторични суровини. До 2003 година кори за яйца се правеха, 2-3 дейности имаше, се правеха, които... Значи, ако искаха, нали, с такава стара традиция, аз им казвах, нали, запазете някакви опаковачни цехове, да се подвързва, нещо, нали, да се произвежда хартия, а готова хартия да се получава от някъде, защото тук имаше страхотно много хора обучени. Казаха, че нищо вече не трябва, то за какво? За да може да се изнесе желязото, нали? Като дойдоха момчетата с големите резачи и с камионите взеха да изкарват и аз направо настръхнах, ли, дойдох и аз викам, дайте нещо да съхраним, оставете я тая книжна машина, защото тя е Вагнер, тя е уникална. Викам, оставете ги, викам, като музей да стане, бе. И тогава викам на брат ми, викам, дай да почва да, каквото може, викам, да се спасява нещо, да остане. Отивам, казвам, този стол колко е? 12 лева. Това колко е? 8 лева. Моята мечта за цял живот 12 лева ли струва, враче? И така се започнали. И това. От тук нататък почнах по семействата. Всеко семейство не добиколя. Кой какво има, снимки, някакви нещо останало.
Даже по едно време сина вика, писна ни вика накрая, вика на месеца, вика да нямаме, вика пари за ядене. Вика, гледайте си радо, вика, това е история, вика, стига с твоята история, ние сме гладни понекога. Вика, какво да направи сега? Това е, вика, момент, викам аз, сега като съм го намерил това нещо, трябва да го откупиш, трябва да го вземеш, нали? Но лошото е, че дето вика сега на жаргон, те работят, нали, като знаят, че музеят, те мислят, че нали, ти си много богат и мога да си го позволиш, нали, това нещо. И аз като отида, примерно, за един варел, нали, който от Вермахта, нали, 1942 година, и като им казах, че знаете, ама ние си го продадем по интернет, нали, ние онова, аз викам, чай, викам, дайте, викаме, това е спомен, бе. Оставате, викам, нещо от част от вас ще има тук на това, но те не могат това да го усетят, че един лист хартия, който едно парче сега вече е ценно. Това е музея, който сме направили, посветен на балабановата фабрика в собствената ни къща. Събираме го вече повече над 10 години. Тук са нещата. От една цяла фабрика с 100 годишна история остана на един таван. Не мога да си го обяснят доста хора, защо го правиш и за какво го правиш. Нали? То трябва да си лут или ненормален, за да направиш нещо без някакви помисли. Аз наистина съм чист в помислите, защото ние дължиме всичко на тази фабрика. Не преувеличавам. Живота ти е свързан и ти. Това цял живот, това си виждал, това се е говорило в къщата ти. Нали? Нас ни друса тая носталгия. И всеки милее, и всеки се жали, и всеки въздиша, всеки пъшка. Но това е, за съжалението, дето вика, няма справедливост от този живот, но поне аз съм щастлив, че мога да го правя това нещо и така ми осъществява живота, че съм безкрайно щастлив, а че съм горд, че съхраних тия неща. Такъв смисъл горд, нали? Един ден поколенията, нали, това ще казват, да, бе, имало някакви там, наистина са утописти, бе. За мен е буквално утопия, нали, сега. Ето го, любимия комин. Ако изчезна, значи съм се мушнал под комина. Обаче е почнал да се напуква тук. Значи това е 28 година е построен този комин. Аз си ги целувам тези сладури, защото това са последните от нашата сантиментална история.